Ako se vrši tebe? Всички трябва да си същата снимка. Ще е дървам. Бай кой да от тази снимка да казвам. Не, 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 къде ми е Жороко? Да? Ай, я, аз седях на диагонал от нея. Техню. И преди, бай. О, там си на... Но също да... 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 Копи и после пейст. Слагаш на резинотонна снимката в Google. Това значение. И ще го редактираме сега. Окей, всички горе-долу успяха да творят нещо. Добре, сега задачата сега е да махнем пъпките по най-добрия начин. Като може с бръщо, просто ще ви покажа един тул. Може с бръсто да е много полезен, понеже като искаш някакъв цвят да намериш в самата снимка и директно ти го селектира. И това примерно директно ти избира какъв цвят това. Като бял, нали, даже черно. Това е eyedropper tool. Само това му е... Точно модерна работа. Само това му е... Така, от вас ще искам да изберете хилинг бръщо. Това е под айдропъра. Хилинг бръщо, обаче с десен бутон, за да мога да изберете хилинг бръщо. Господин, с кой бутон се връщаш? Контрол за... При мен излиза 3D материал айдропъра. Да, не го цъпи това, просто... Имате
подобно същото, което работи автоматично. Може би за вас това ще ви е хора вече, като не е примерно на... Имате примерно някакви... Примерно може една снимка най-проба. На нов ли е ли господин? Да, може. Това. Лицето. Лицето го махнете, да. Просто го махнете. Не го запазвайте, само видяхте как работи това. Това са у мен. Това дървото е тук. Това дървото е тук. Добре, напишете примерно... Защо са на капсула, бе? Да, и какво да е? Не, в смисъл няма значение. Ревото ти е размазано, да. И повечето пъти така ще стане, защото не е добро качество. Господине, с кое се намаляваше копираната снимка? С кое се копираше и се намаляваше снимката? Контролът. Погледнете го вече, защото някак да работи. Добре. Сега... И сега какво трябва да ви изтрия лицето на тази хубави, за да започнем да работим? Еми... Я се знам. Или просто си един от Лери, го може ли да се вижда? Браво. Само да ремувнем бекграунда сега на това или пък какво. То също ли трябва? Мисля, също голям. Не, не знам за това. Просто идеята тук е. Не, идеята тук е да замести майфото такова с нещо. Мисля, все едно сменяме текстурата. Това е удобно ми е. Мисля да направя. Сега, ако се срещате, няма да стане така и не е селектирана айфотокола. С Remove Background също няма да стане. Тиче, където е Magic Wand Tool, има Quick Selection Tool. Това ви по принцип, нали знаете, мисля, че съм ви показвал преди това. С това, примерно, селектирате един район. И като цъкнете Delete, и този, нали, район на снимката ще се махне. Затова тук Quick Selection Tool работи по същия начин, само че горе-долу разбира какво искаш да селекнеш. И Quick Selection Tool, ако може да такова, тази фото такова с Quick Selection Tool. Не, не е трията, просто селектирате. Quick Selection Tool е от тук. Thank you.
Не знам, имаше една дъска тук да не бъде. Те пръща 3 секунди, как се връща и как се такова шоку. Добре. Няма да има хори. Това не ми е слизало. Над Magic Wand имаш Quick Selection Tool. Може да ме вазвам. Как се пише айфовото кула? Ей, фрел. Ей, фрел. Ай, псено. Quick Selection Tool, аз да. Я обаче от един слик да дете с това, които ще го скрите оле разпората. Да, точно така. И също, ние да ви кажа, защото примерно тук виж, че си снимката ти много лош качество. Да, това е някакво, което знаеш. Чакай само. Ти си с Quick Selection Tool само, не? Имаш тук менюче също. И това... Господине, с кое се селектираш и се криеш директно? С кое точно? А ти си го направил така, окей, браво. Ами ние нещо, за какво да го тръгнеш тук? Тук си с такова. И с, виж, тук имаш минусче, тук имаш плюсче. Тук слагаш плюсче, тук минусче, горе да така работи. И го селектираш цялото, а така да кажем. Малко е, да, малко е труд. Е много досадно на моменти, защото и можеш да го намаляш самия размер. Е така да ти изглежда. А така. А така. И го продължи си тук с плюсчето. Тук отгоре можеш като нещо такова. Примерно тук виж. Това не можеш да го селектираш също. Трябва да сменеш. Разбра ли горе-долу? Да. Добре, браво. Питай, ако имаш. Господине, аз май не, не, това е тази снимка, мога да е. Тук не се вижда. А, вижте моята. Това е някаква мозайка, вземи някаква друга снимка. А, сега ти е голяма снимка. Не, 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 тази снимка може да качи. Някъде имаш и кромчето дали. Няма, няма, няма. Не знам. Мири си, можеш да си на горе яда. Ето какво знаеш колко. Сайз. Ларч. Сега какво сме го направили? Селектор ли цял? Не, аз имам снимка. Знаеш. Явно и тази снимка няма да стане. И сега. Нещо стана, не? Не знам, пожалуйста. Дем, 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 д